Коментар заедно с Владимир Кисьов, бивш главен преговарящ за членството на България в Европейския съюз и бивш заместник министър на външните работи. Господин Кисьов, здравейте, радвам се да ви видя в ефира ни отново. Здравейте, и аз се радвам да ви видя. Кажете ми, как посрещнахте вчера това изявление, конкретно за България и Румъния, касаещо присъединяването ни към Шенгенското пространство, тема поместена като основен акцент в годишната реч на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен? Не чуваме за първи път някой да ни подкрепя в тази посока. Ще има ли обаче по-осезаем ефект и убеждаване спрямо Нидерландия и Австрия да променят насоката си? Първо, за цялото обращение на Урсула фон дер Лайен трябва да кажем, че тази жена израсна като политик и нейното обращение вчера засегна всички проблеми, които касаят Европейския съюз, както това, което се е случило в последните години, така и за бъдещото развитие на Европейския съюз. Самия факт, че в самото обращение тя споменава и хвали България и Румъния, което е абсолютно вярно. Двете страни, особено България, която е на фронта и на границата, на най-тежката външна граница на Европейския съюз, за добрата работа и усилията, които полага. Аз не искам да си представям какво би се случило, ако България не работеше така добре на границата с цяла Европа. И тази оценка се дава в официалното обращение, а не е отговор на въпрос, който задават журналисти, което говори, че този път позицията на председателя на Европейската комисия е много силна и трябва да се използва от нашите политици, които да си довършат работата с двете държави, с Австрия и Холандия. Същите тези две държави бяха 2000-та година против отпадането на визите за България. И аз знам с какви усилия и с колко лобизъм успяхме да се пребориме. Трябва да се потърси помощта на Бенито Фереро Валднер, която беше външен министър на Австрия и държавен секретар по европейските въпроси, и след това беше председател и на това беше член на комисията, Европейската комисия. Тази жена е почетен гражданин на София, носител на орден Стара планина. И казвате, трябва да се потърси и да търсим нейното съдействие, за да работим още по-усилено в тази посока. И да се консултираме с нея, добре, разбира се. Обаче, господин Кисьов, прекъсвам ви за секунда, момент само да ви задам следващия въпрос. Той е в контекста на това, което казвате в момента. Нидерландия все още смята обаче, че България е твърде корумпирана и престъпна за Шенген. Това не е... Не е мека позиция хич, да ви кажа честно, или поне на мен не ми звучи така. Това идва на 12 септември като информация, т.е. преди ден. Доколко можем да се преборим наистина с една такава квалифицираща ни в престъпност и корупция позиция като държава? Ако достатъчно добре си усвояваме позициите, Нидерландия е държавата, през която преминава най-сериозният нелегален трафик на стоки, и това са неща, които човек трябва по дипломатичен път да ги подсказва и в разговори, а не България. Давам прост пример. Митническата облагаема стойност на стоките, внасени от Америка, обикновено се определя в Нидерландия, където акостират корабите от Америка, и там, ако се направи една задълбочена проверка, ще види колко занижени са цените на вноса на, примерно, на леки автомобили от Съединените щати, което ги прави по-евтини от автомобилите в Европа. Това говори за корупция, това говори за нелегални канали, както на дрога, така и на автомобили. Господин Кисьов, това се го говорим обаче в момента аз и вие, и ни гледат нашите зрители, зрителите на Твоя ден. Този разговор обаче трябва да бъде, вие казахте, да се намекне на дипломатическо ниво. Имаме ли хората, които да проведат този разговор? Имаме ли самочувствието да проведем този разговор? Изобщо малко по-глобално да погледнем на картината. За съжаление, едно такова интервю, една такава ваша позиция не би могла да промени мнението на Нидерландия.
в едни разговори се променят всякакви мнения. Така че трябва да сме сигурни в това, което вършат нашите дипломати. Нашия външен министър в момента е комисар от Европейската комисия, която има сериозни връзки в всички държави на Европа. И имаме и толкова много други дипломати, които биха могли да свършат тази работа. Ако това не беше изоставено и ако бяхме продължили ние след 2001 година, съм дълбоко убеден, че до сега щяхме да забравим за Шенген. Защото тези неща не трябва да бъдат изоставени и затлачвани, а се водят тогава, когато трябва. Господин Кисьов, разбирам, че така сте натоварили с очаквания в позитивен смисъл и посока в момента българските дипломати. Тепърва ще видим какъв ще е развоя на събитията. Искам накрая на нашия разговор да ви попитам, къде е днес България в Европейския съюз? И разбира се, този въпрос идва в контекста на годишната реч на Урсула фон дер Лайен. След старта на войната в Украина, Европейския съюз определено се консолидира. Вижда се една така по-голяма твърдост и обединение между страните членки, макар и тук там е да проличават разногласия. Къде е България? България има леко задвижване в това обединение и аз мисля, че сме длъжници в общата европейска политика, защото трябва да бъдем по-активни, трябва да имаме ясна позиция като на останалите страни членки и да си отстояваме нашите позиции, за да може действително да се ползваме и от това, което предлага като помощ Европейския съюз за наваксване и изоставането. Имаме сериозни пропуски, които, дай Боже, да се преодолеят. Аз винаги съм оптимист, защото ако няма оптимизъм, нищо не може да се свърши. Благодаря ви, господин Кисьов, за оптимистичния финал на нашия разговор. Аз също съм предимно оптимист и ми се ще всички така да гледам в по-позитивната посока, отколкото негативната. Макар че след колко, може би, десетилетие на червена светлина да не влизаме в шенгенското пространство, трудно. Трябва да използваме и обращението, изказа в обращението на Урсула, затова, защото един председател на Европейската комисия, аз съм 100% убеден, че тя предполага над 50% възможността да влеземе в Шенген и затова го да декларира официално. Иначе щеше пак, както преди това, да отговаря на журналистически въпроси. Да, с цел да информираме зрителите тук, да кажа, че всъщност това решение дали България да влезе в Шенген се взима единодушно. Тоест там абсолютно всички членове на шенгенското пространство трябва да гласуват в подкрепа на това предложение. Да видим дали Нидерландия и Австрия ще ни пуснат този път. Благодаря ви, господин Кисьов. До нови срещи. Ще ви очакваме отново в